Здравейте, уважаеми приятели на Диспорт. Време е за оценки след матча между отборите на Левски и Дуна в Русе. Разбира се, оценяваме това, което направиха сините. Те поведиха с 2 0 своя съперник, който се оказа, че трудно събрал пари, за да дойде в столицата и да изиграе този матч, което наистина е много неприятно. Дано нещата с драконите да се оправят и те да бъдат конкурентно способни, чисто финансово да успеят да продължат първенството. Сега поглеждаме към това, което направиха футболистите на Петър Хупчев и стартираме, разбира се, с вратаря Милан Миятович, който записа, ако не греша, седма суха мрежа от началото на, на първенството. Матч, в който Мятович най-важното нещо, което трябваше да направи, е да се облече добре, защото времето захладня, той нямаше много работа и беше много вероятно да настине по време на този двобой. Все пак Мятович извади един доста странен удар, който отиваше под градата му в началото на второто по време. Още една, две, три изяви няколко добри отигравания с крака като цяло. Най-важното, което трябваше да направи черногорския футболист е да запази концентрацията, тъй като когато нямаш много поле за действие, е много важно вратаря особено да бъде под пара да не пропусне някой важен момент. Мятович не направи грешка в този мач. Поставяме оценка 7 за стабилното и спокойно представяне в този двобой. Капитана на сините Живко Миланов изиграл 88 минути в срещата срещу Русенци в този период за сетен път показа, че на практика незаменим заменим футболи за Софиянци. Капитанът на Левски безспорно е мотора от дясната зона на сините. Направи поредния си сериозен матч от началото на сезона. За 35 годишен футболист не си не е похвално това, което прави бившия национална на България. В края на матча, не може да пропуснем това, Жив Комиянов беше сменен от Каргас и така леко като че ли сърдит напусна терена, което не е добър пример за младите футболисти и може да го отбележим и като лека така, черна точка за Жив Комиянов, но като като представяне, като игра, като раздаване, като обем на тичане, като работа, която свърши никакви забележки. Той центрира на топката, когато Макен си вкара автогол. Дебело почертаваме, че там имаше засада в онази ситуация. И в кръга на шегата Павлин Михайлов изглежда така се едно се преоблякал за Хелуин като страничен съдя. Това в кръга на шегата. Разбира се, седем за Живко Миланов. Солидно представяне на капитана на нещо, което е константна проява и величина в неговите матчове от началото на сезона. Холмар Елсон направи добър матч за сетен път. Това е прекрасна новина за сините. Просто миналата година Левски се съсипа сезона след като Холмар Елсон се контузи. Сега той се възстанови доста време от всичко това, но наистина започва да влиза в ритъм и няма изобщо да се очуда, ако съвсем скоро бъде повикан в националния отбор на Исландия. Просто Елсон е най-сериозният футболист на Левски като цяло. Наистина е футболистът, който има най-висока индивидуална класа и това си пролича не само защото вкара гола, като цяло игра много силно. И на своята позиция като централен защитник. Удари града при 0 на 0. Опасен и в наказателното поле на съперника. Футболист, който много стабилизира отбраната на Левски. Играта в защита на сините повиши драстично нивото си след появата на Хомар Елсон. Съвсем нормално поставяме оценка 8. Както се казва, ако не беше от среща Дунав, а някой по-силен отбор, можеше и 9 да му сложим, но просто срещу Дунав трябва да вкараш хетрик да кажем или да направиш някакви невероятни неща, за да стигнем близо до десетката, така че 8 за исландеца. Другият централен защитник на Левски Нунорейш започва много добре да се стикова с двата бека и Холма Елсон в центъра. Левски наистина изгради добра защитна четворка, която играе редовно в този състав, което пък помага съвсем логично за синхрона за взаимовръзките между въпросните футболисти. Елсон и вчера игра много. Елсон, Нуно Рейш играе вчера много стабилно. Португалецът стъпва здраво. Сравнително добре изнася топката. Няма кой знае какви забележки да има към него в този матч. Започва да се чувства и по-добре физически. Той имаше някаква контузия, която го мъчеше по време на сезона, но сега явно напипва верния ритъм. Затова му поставяме и сравнително високата оценка 7. Стигаме и до последния от четиримата бранители на Левски, Иван Горанов. Обичайно и за него. Солиден мат с достатъчно прояви, подпомагаше Паолинио. Това, което не ми хареса в играта на Горанов, беше само в един епизод, но е нещо много важно. А, да кажем, че Лески няма альтернатива, както а, на десния бек, където играе Живко Комионов, така още повече на левия, където играе Иван Горанов. Българския национал Горанов си изкара един изключително глупав а, жълт картон, което а, в един момент а, ще си окаже влиянието. Ще дойде деня, в който Лески няма да може да ползва Горанов. И ако това се случи преди трансферния прозорец Илески няма как да е привляка от друг ляв бек, тогава сините ще имат наистина главоболия от тази гледна точка, а пък леките мачове лека по лека започват да свършват, ще има повече гостувания и така нататък. Тъй, че Горанов не го измисли в тази ситуация, за това и му поставяме оценка малко по-низко от обичайното мислехме да му поставим, но ще му сложим 7, макар че заради този картон, действително можеше и малко по-надолу, но все пак 7 заради това, че Горанов си свърши своята работа, изключваме тъпия жълт картон, който му бе изваден в края на мача при решен двобой. Стигаме до вътрешните полузащитници на Левски и ето този симпатяга Хали Тям, така наречения доктор Тям от феновете на Левски. Тям нямаше как да блесне в а, този матч, поради проста причина, че Дунав а, си бяха забранили да атакуват кой знае колко. Дойдоха с доста окопна тактика на стадион Георгия Спарухов. А, гледаха повече да пречат. мача обаче а, ги отвори много рано, така да се каже. Левски вкара два гола и това пречене вече не върши работа. Левски е умишлено през второто поред се опита да се дръпне малко по-назад, за да извади съперника в по-предна позиция. Това май не се и получи, както и да е. Та Халит без да блести, си свърши работата. Поставяме му една константна оценка, 7, каквато много често той получава. Другия вътрешен халф, Мартин Райнов, с своите си типични така, забележки при някои подавания, но пък имаше и добри изяви от негова страна. Като цяло Райнов се стабилизира и се превърна съвсем заслужено, съвсем закономерно в твърди толяр в Левски. Днес малко по-ниска оценка. 6, защото просто играча на тази позиция нямаше кой знае каква да съпротива се срещу себе си, нямаше какво да руши от атаките на съперника. Идва рети за Франко Мазурек, който при отсъствието на контузения Филипе на Шименто, така да се каже, на тепсия, на, на поднос, беше в титулярния състав. Нямаше какво да го, да го, да го спре да бъде титуляр. Удари една града през първото по време, направи две-три хубави неща през първата част, но отпаднали физически, какво стана, липса на самочувствие, не знам, но беше първия сменен футболист, което е показателно още в 62-та минута, ако не греша, Хубчев го извади, когато пусна младия Мартин Петков. Така че много повече се очаква от Франко Мазуре като цяло, още повече в момент, в който Саперника е слаб, имаш предпоставка, основният ти конкурент го няма в групата. И би трябвало в такъв момент да натиснеш, да удариш малко повече и да да се покажеш. Затова и поставяме по-ниска оценка за аржентинеца. 6 от 10. Стигаме до фланговите футболисти на Левски. Крилата, които играха, от бе поставен младият Станислав Иванов. Много пъти в тази рубрика, понеже Левски играе с един и същ състав и в общи линии за едни и същи футболисти говорим, и лесно може да се направи сравнение, много пъти Станислав Иванов сме го поощрявали и вдигали защото го е заслужил. Вчера не му се получи мача. През първото по време беше почти незабележим. Просто беше оставил целият фланг на практика на човека зад него Живко Миланов. В края на мача малко преди да бъде сменен, Станислав Иванов имаше една-две възможности да вкара гол, не успя да го направи и затова му поставяме и по-ниска оценка на игра на обичайното равнище. Слагаме му една шестица за това, което показа срещу Дунав Русе. Другия фанговина играч на Левски, Паолинио, горе долу същото може да кажем и за него, с една идея по-активен, по отново през второто по време, че и през първата част беше може би най-дения от атакуващите футболисти на Левски, но с много нисък коефициент на полезно действие. Няма асистенция в този матч, няма и някакви кой знае какви рейдове, които да кажем, че са изторможили отбраната на Дунав, която и без това се съобразяваше, разбира се, с безспорната класа на Паолинио, така че на бразилеца, който има и български паспорт, виждате го усмихнат симпатяга, да слагаме една шестица. За първи път в става на Левски като титуляр от много време на сам, може би за първи път и от началото на първенството, без да съм проверял статистиката, започна Дени Алар. Австриецът с харватски корени трябваше да запълни липсата на Найджел Робърта, който е с лека контузия и Алар получи шанс. След мача Хубчев каза, че Алар е различен футболист, който дава друго, може би, на Левски. Факт е, на мен ми харесаха някои негови изяви доста се движеше няма скоростта на Рубърта, няма бързината, няма младостта, няма тази свежест, но пък има друго. На няколко пъти даде хубави пасове с петичка. Има... На мен ми харесва. Много хора са на мнение, че той е издънка. Аз се си мисля, че този футболист може да се спробуди и да, да, даде нещо повече. Вчера удари града в самия край на двубоя. Много беше важно за него да се разпише най-вече от гледна точка на самочувствие и да дигне рейтинга си пред фенове медии специалисти. Не го направи, но пък си мисля, че няма от какво толкова да се притеснява в този матч. Все пак, когато не си вкарал на Дунав, а от тебе се очаква да го направиш най-малко веднъж. Оценка 6 за Дени Алар поставяме в този момент. И стигаме до единствената резерва, която игра повече, защото Здравко Димитров, който удари града, влезе в края на матча и другата смяна каргас, който влезе за да видим как живко миланов предава лентата през няколко човека и е леко сърдит напуска терена. Няма как да ги оценяваме за 5-6 минути футбол. Мартин Петков, доскоро известен като Мартин Детелинов Петков, защото имаше пълен надаж в футбола, роден през 2002 година. Докато записваме тези оценки и вие ги гледате, той най-вероятно е на училище, защото все пак е на 17 години и би трябвало да посещава учебно заведение, родения в нови искър, талант, изключителен бачкатор. Рядко срещан трудолюбив млад футболист, наистина. Смея да твърда, че му следа кариерата доста изкъсва още от юношите и мога да кажа, че този футболист си извоюва правото да бъде първа резерва в матч от първенството за Левски, което не е малко за толкова млад футболист. Хубчев го пусна на място на Франко Мазурик. Това не е позицията на Мартин Петков, но младия футболист, като го пуснат, ако трябва и ръкавиците ще сложи и ще пази, така че Хубчев няма как да се съобразява коя е позицията на Петков. Тя е централна път, и треньора със сигурност го знае. Младока влезе с сериозно желание, тича добре, участва в няколко атаки, имаше няколко шанса да стреля, така мъничко се забави, малко не успя да се ориентира, малко му а, липсваше, за да може би дори да вкара гол му оценка 7, леко я завишаваме, защото съм на мнение, че младите трябва да бъдат поощрявани, но и да бъдат настъпвани, да бъдат здраво стъпили на земята. Така че и при Петков го има това. Аз мисля, че той няма да загуби старанието и желанието си да се развива. Този човек е в в това да успее и може би именно това ще го отведе напред. Просто още е много зелен и може много да учи най-вече в тактическо отношение. Доста е разпилян понякога, когато Играе особено в юношеските формации. Той е на 17, но играе на 18, но играе за 19 годишните. Така че те първа има на къде да блести Мартин Петков. И за финал оценяваме треньора Петър Хубчев, който успя да мотивира добре отбора си. Не знам от кой треньор го каза, но беше много любопитно. В последните дни го четох някъде или чух. Въпросният специалист сега, за съжаление, по памет не мога да го цитирам, каза, че ако отбора не влезе добре в мача, вината е на треньора. Елевски влезе добре в мача. Е, успя за 25 минути да реши абсолютно всичко в срещата, след което, е, може би, така не е много приятно за публиката, реши да поспести сили, поне на мен така ми се стори, но пък Елевски можеше да си го позволи. Елевски трупа точки от мачове, които трябва да ги взима, което е добре. Така, повлияни от това, че Григор Димитров бродира на турнира в Париж, може да кажем, че Левски, тени с терминологията, не прави непредизвикани грешки, което е доста важно в маратон като първенството и затова вина, в кавички казано, има разбира се и Петър Хупчев, на който поставяме 7, защото просто си свърши професионално работата без нещо отгоре в матча срещу Дунав Русен. Съвсем скоро пак ще оценяваме Левски за матчин, който предстои срещу Етър Велико Търново. Домакинство на стадион Георгия Спарухов след по-малко от една седмица. Надяваме се да ви е било приятно и разбира се да ни следите в D-Sport BG. Чао!